Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как да създадете дъщерна тема за активната тема на WordPress. Дъщерната тема е необходима, защото към нея може да добавяте различни промени, които няма да бъдат изгубени, когато обновите основната тема, след като излязва нейна по-нова версия. Това е правилният подход, затова се стремете винаги да имате активирана и правилно настроена дъщерна тема. Първото нещо, което е необходимо за създаването на дъщерна тема, е да изберете основна такава и да я активирате. В случая съм се спрял на ето тази, SKT Yogi Lite. Демонстрирам как изглежда сайта с нея. Както виждате, тя е изключително семпла и това е идеалното средство за този видеоурок, защото не трябва нещо наистина семпло. В момента, ако искате, може да направите визуални настройки по самата тема, но те най-вероятно ще бъдат изгубени в момента, в който активирате дъщерната тема. Затова моята препоръка е: първо, разучете основната тема, подберете правилните настройки от към CSS, които искате да въведете, запомнете ги и след това ги добавете към дъщерната тема, за да можете директно да имате настроен дизайн в момента, в който активирате. Но това е нещо, което е за по-напреднали потребители. Нашата цел в момента е просто да създадем дъщерна тема и да активираме. Както казахме, първата стъпка е инсталация и активация на основна тема, това вече е налично. Втората стъпка се свежда до това да отидете в директорията на WordPress, която съдържа темите. Виждаме директорията на нашата главна тема. Сега трябва да създадем нова директория, която нека да има същото име, SKT Yogi Lite, но ще добавя и едно child накрая. След като сме създали тази директория, в нея трябва да създадем един style CSS файл. В момента ще вляза в директорията на главната тема, само за да ви покажа въпросния файл. Ето, това е главния файл на главната основна тема, която в момента е активирана. Нашата цел е да създадем такъв в тази директория за дъщерната тема. Този файл изглежда последния начин. Тази структура трябва да бъде спазена задължително, като в началото имаме името на темата, URL-а на темата, в случая съм сложил URL-а на OptiBG, тук може да въведете URL-а на вашия сайт, по ваше желание. Като имате предвид, че всички тези полета тук са необходими, за да се покаже в WordPress панела информация за самата тема преди да я инсталирате. След това кратко описание, кой е автора, URL адреса на автора, темплейт. Тук ви препоръчвам да копирате името на директорията на главната тема, SKT Yogi Lite. Версия, поставете някаква версия, случай това е 1.0.0 и приключете този блок. След което добавете следния ред, който съдържа следната информация. Тези символи тук означават да се четат данните от директорията на WordPress за темите. Съответно, това е директорията на главната тема и това е нейния style CSS файл. Това е всичко, което трябва да съдържа новия CSS за дъщерната тема. Нека сега да го запазим в съответната директория за дъщерната тема. Влизаме в нея и го кръщаваме style.css, с което сме готови. Ако сега отворим дъщерната тема, ще видим, че Style CSS е наличен в нея. Нека сега да се върнем в WordPress и съответно да презаредим този екран. И виждаме, че дъщерната тема се появи. За нея няма налично изображение, но ако кликнем на Team Details, виждаме данните, които въведохме преди малко в CSS файла. Съответно, имаме обозначение, че това е дъщерна тема на SKT Yogi Lite. Нека да я активираме. Това е вече нашата активна тема и в момента, в който отворим сайта, виждаме, че тя е заредена. Реално погледнато какво се случва в момента. В момента тази дъщерна тема използва информацията от главния CSS файл на основната тема и го прилага без никакви изменения.
От тук нататък, ако желаете да въвеждате ваш къстъм CSS, може да го добавяте тук и в реално погледнато тези промени, които ще въвеждате в този файл, няма да бъдат изгубени. Спрямо кодекса на WordPress, може да добавяте и всякакви други файлове от главната тема, като първо functions, PHP, footer, PHP и така нататък. И съответно промените, които сте направили по тях, след апдейт на основната тема, няма да бъдат изгубени. С това този видеоурок приключва. Надявам се да е ви полезен. Въпросният темплейт ще бъде наличен в публикация в OptiBG, за да може да го копирате и да създадете ваши дъщерни теми. Като последна препоръка, не се притеснявайте, ако след създаването на дъщерната тема и активацията й, целият дизайн на сайта е разбъркан. Това е нещо, което може да се очаква. Просто започнете да го правите наново или предварително си подгответе информацията, която следва да бъде вкарана в Style CSS файла на дъщерната тема, за да може в момента, в който активирате, дизайна да бъде пренесен. И реално погледнато да имате минимален брой главоболие. Това е, приятели. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, аз съм на ваше разположение. Може да ги отправите в коментарите по-долу или да използвате един от начините за контакт с мен, които са предоставени в страницата на контакти на OptiBG. Благодаря ви и до нови срещи!